демонстрационната платформа Bayer Agro Arena. Полетата на известната фирма Avgandira Agro ООД с управител Златин Златев показа пред повече от 200 фермери от Южна България предимствата на модерните технологии в отглеждането на житни, царевица, рапица и слънчоглед. Грижите за този прекрасен посев ще продължат с фунгицидно пръскане. Тук ще влезе в действие иновацията в слънчоглед от тази година. Приложението на топ фунгицида Сфера Макс. Тук се намираме пред полето с слънчоглед. Виждате, че последните няколко дена слънчогледа дръпна много. Буквално с дни расте. Това е един от най-хубавите слънчогледи тук в района. Какво предстои от сега нататък? Първо ще кажа това, а после ще се върнем назад да видим какво сме направили. Това, което предстои от сега нататък, т.е. слънчоглед, е да вкараме втория фунгицид по времето на жълт бутон. Какъв ще бъде той? Предложението на Bayer Sfera Max за абсолютно пълния спектър от болести по слънчогледа. Нещо ново, което тази година предложихме и предложихме на това поле, това е новият баворицид на Bayer, а именно Shadow. Shadow е предназначен за справяне с едногодишни житни плевели, в това число всички кощряви, проса и така нататък. Но също така, според дозата, Shadow може да се справи много успешно с балур, а дори и с троскот и пире. Нещо, което е така добре да спомена за Shadow, това е един от най-меките балурициди в слънчоглед и той позволява смесване с технологичните продукти, които се внасят в някои от другите технологии на слънчогледа, като партньор за справяне с житни плевели. Нещо много интересно, ако се върна съвсем назад към момента на сеитба на слънчоглед, това е биологичен контрол върху склеротиния. Как? С Contans. Contans е най-новият ни биологичен продукт на Bayer. Това е една паразитна гъба, която паразитира склероциите на склеротиния още в почвата. И по този начин се предотвратява по-нататъчното развитие на този патоген. Тоест, вече може да се похвалим с биологично решение за справяне с склеротиния, тук конкретно в слънчоглед, но Contans може да бъде използван и в други полски култури, каквато е рапицата, каквито са граха, и в почти всички зеленчукови, чувствителни на склеротиния култури, като салати, като моркови и така нататък. Bayer винаги ще ни поднесе и нещо ново като идеи за опазване на околната среда и безопасността на работещите в сектора. Това е рефлекторната система за отвеждане на отработения въздух от тази вакуумна сиялка. Целта е, когато имаме третирани семена с инсектицид през пролетта, а сега тази пролет имаше дерогация на продукти за третиране на семена, един от тях беше байерския пончо, в условията за разрешаване от властите бяха поставили едно условие сиялките да бъдат оборудвани с дефлекторна система за отвеждане на въздушния поток. Ето това е една такава дефлекторна система, нещо много просто, което ние предоставяме на фермерите заедно с нашия продукт, в случая с пончо. Целта е да се улови отработения въздух от сиялката и вместо той да излиза нагоре в атмосферата и да отидат частици с инсектицид върху съседна цъфтяща култура, където могат да причинят проблем с пчелите, те да бъдат улавени и отвеждани надолу в почвата, така че в крайна сметка нищо да не се разнася по съседни култури. Това е една от мерките за ограничаване на риска от употребата на неоникотиноиди в царевици в слънчоглед. Това е технология, която е насочена към предпазване на оператора, на човека, който пълни пръскачката с концентриран препарат. Целта е той да не бъде олят и абсолютно да няма никакъв контакт с продукта. Това се монтира върху пръскачката. Тук в момента ще го оставя, за да може да се покаже какво става. Значи върху тубата се слага този адаптор, този накрайник. Тубата от тази нататък може да бъде обърната, вътре е вода, тя няма да изтече по никакъв начин. Това нещо се слага ето тук. Ще ми помогнеш ли? Да хванеш другия край. Ето така. Това нещо заключва, сега ще завъртим, ще потече вода. И с това нещо може да бъде дозиран продукт. Може да се изпразни цялата туба или частично и след което може да бъде измита системата. Ето тук има един клапан. И да се измие самата тя, тубата се вади, малко трябва да върнем, тубата се вади, може да изчака следващата пръскачка.
Ако ли не, тук вътре, има една дюза, която ако е празна, тубата, може да измие цялата и оператора няма нужда да мие каквото и да е повече. Тази тюба отива за рециклиране в нашата система за събиране на празни опаковки, която знаете, че се функционира от 2 години. Ето това е цялата философия. Нещо много просто, което съществува, казах, във Формула 1, го използваме в областта на растителната защита, за да предпазим операторите от инцидентно разливане на концентриран продукт върху тях.